Ние, нашето семейство, се довери на Николета Кръстева и Екстраваганс Дизайн да направим нашия дом. Това не е първият проект, който работим с нея и нейната фирма. Всъщност, преди да направим този прекрасен дом, за нас, нашите деца, сме направили два по-големи обекта. Това са нашите ресторанти Лафор Бургас и Лафор Бар и Грил Слънчев бряг. Трябва да ви кажа, че говорим за сантиметри, милиметри в реда, в изпълнението, дали осветителни тела, дали климатици. Общо взето всички имат респект, съобразяват се и проекти се получават, да ви кажа честно, по-добре от картинките, които гледаме преди това, от визуализациите. Изключително съм щастлив, че работим бързо, точно, коректно. Както знаете, когато са гони търговски обект, както са нашите два ресторанта, се гонеха изключително бързи срокове. Просто Николета Кръстева, трябва да ви кажа, че обръща изключително внимание на детайла, което говори за един огромен професионализъм. И това е начинът и на мислене и поведение. Освен да й благодарим за това, което е направила, за начина, по който е направила, за позитивната енергия, с която е заредила проектите. Благодаря ти, Николета. Лично искам да кажа, че Николета и екипа и така успяха да ни ловят като характери и освен да направят дома ни много модерен и много уютен, на което ние много държахме. И се чувстваме изключително комфортно в нашия дом, който е освен модерен, уютен и много удобен. За изпълнението няма да говоря, защото контрола беше наистина абсолютно професионално ниво. Железен. Да, ежедневен, ежечасов, постоянен върху цялостното изпълнение. Благодарим.